седмият ден. Тя винаги излиза и ни оставя сами. Седмият ден, това е моят ден. И така, когато настъпи седмият ден, козата наистина извика своите козлета и им каза: първи, втори, трети, четвърта, пета, седма, десета. Мили мои козленцо, и така аз отивам къде? На пазар. Днес на пазар? Разбира се, че днес. Сега, вие трябва да подредите масата. Вършите пръха на часовника. Въобще не оправите къщичката. Когато се върна, искам всичко да е готово. А ти кога ще се върнеш, мамо? О, Седмък! Мой миличък Седмък! Разбира се, че точно в 17 часа. Седмък, няма да отваряте вратата на никого. Ясно? Да, мамо. И вие? Никакво излизане навън, особено си! Е, наказан. Така, когато се върна, ще запея.